Не мога да съм на 100% сигурна, но за почти цялата част на Черноморското крайбрежие, колегите от кадастъра, които са сигуристичен район, ще могат да са по-детайли, имаме действащи кадастрални карти. Процедирането на модел, който не е разработен върху действаща кадастрална карта, е най-малко загуба на пари и време на всички участници и тези, които са разработвали този проект и тези, които са отделили време да се запознаят с него и да открият тези разлики. Кадастралните карти са публична информация. Министерство на околната среда и водите, което да е министерство, по едно единствено поискване за държавни администрации са за държавния администрация. Ма ви сте платили разработка, която не отговаря на нито един закон.